Следва да посрещнем един от важните хора на това сватбено тържество. И кой е той? Естествено, младоженникът Петко Стоянов Петков, воден от неговите шаферки. Аплодисменти за младоженника Петко! Отпусти се малко, а на здраве и да пие сладко. Отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко нагясно. Тази вечер умора няма, всички на кръга слушат яко ловешки ангелче, майко. Младоженника заминявай! Да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко нагясно. Тази вечер умора няма. Уважаеми гости, следва вече да посрещнем най-важният човек на това сватбено тържество. Не е така бе. Ей! Мисля, че се досещат и кой липсва тук пред ардата. Естествено, това е булката Габриела Илиянова. Аплодисменти за булката. Булката е водена от нейния татко. Всеки родител, когато създаде дете, той мечтае да го заведе до олтара, да го предаде на нейният избранник. Ето, нейният баща на булката я въвежда и води към олтара, за да я предаде на нейният избранник. Аплодисменти за булката! Бъдете по-шумни! Таткото ще предаде булката на нейният избранник, като ще му каже и за ръки да се грижи за нея, както и той сега се е грижил също за нея. Уважаеми младоженци, драги кумови, добре дошли! Уважаеми младоженци, вие заявихте в община Златарица, че желаете да сключите граждански брак. Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде обявен на законно основание. Всяко ново семейство означава още едно огнище на обич и доверие. Уважаеми младоженци,
Вие дойдохте тук, където ви доведе вашата голяма любов. Вие дойдохте тук като две половинки, за да си тръгнете като едно цяло щастливо семейство. Но преди това, вие пред мен, като длъжностно лице, пред вашите свидетели, родители и гости, трябва да потвърдите вашето устно, а след това и вашето писмено съгласие. Кажи сега, пред всички нас, девойко, приемаш ли да бъдеш ти на този момент най-вярна спътница в живота? Приемаш ли да седна своя грейка да му дадеш друганска топлота, когато студ сърцето му повее и всеки миг до край да вярваш в него, тъй както съм и да си вярвал той? Габриела Илиянова, вие съгласни ли си да сключите граждански брак с Петко Стоянов Петков? Благодаря. А ти, момко, решен ли си в една задружна обич с тази прекрасна девойка да свиеш дом за цял живот? Решен ли си в една задружна обич да й дадеш от твоята сила ти, да укрилиш това сърце любимо с вярата в задружния ви път, да пречеса на трудните минути, не да прехвърли в страх и самота, а с радост, на лястовица волна, крилата й доколко да трептят. Ти, Петко, съгласен ли си да сключиш граждански брак с Габриела? Да! А вие, кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и по своя воля са заявили да сключат граждански брак? Да? Благодаря. Нещо кръсника присъхнало. Започва се. Уважаеми младоженци, ние чухме всички вашето категорично там. Чухме и потвърждаването на вашите свидетели, вашите кумове. Преди да сложите вашите подписи, ви моля пред Бога,